години напред, това де ти казах. Защото сигурно креатва сейф файл по-късно. Защото като напиша процент, апдата проценти, трябва да ми излезе си фирма, не ми излезе. Играй малко да ти направи сейф. И тогава. Не пръднах. Браво. Може да го помиришеш, примерно. Може, Боби. Добре, Ростиславе. Умреш, бегай! И аз бях умрял тук един път, много се нервях. Играм. Найс. Андрейка, готин ли си, бе? Манго? Май не. И аз така си помислих, бе, Андрейка. Манго. О, Манго. този пък Андрей, бе. Хей! Ама че не стигна човечко. Раз ти тук какво беше избрал? Human. Ани Хюман. Каквото и да правиш, не пада. Така ли? О, Вземи стълби и така Бе, Анди. Стълби! това ме връща. Няма да върне, давай. Ма Анди няма да те върне без. Сега тук някъде шотка трябва да има, и го е. Анди, как беше днеска рейдж бейта, Женя? Де ли беше? Искам да откъсна пишката. Там не влиза там, май. то. Виждаме, откъснеш пичка. Анди, лайк, чуалто. Пиониро... Грубин... О! Bloodborne! Анди! Анди! Иди! Бегай! Мастика. Ами, вземи си париче. Трябва да